Give me fuel, give me fire, give me that which I desire. Хей! Как сте? Ето ни отново. Във вашия телевизор. Настанете се удобно. Затаете дъх. Защото започва... Неформално! Неформално се излъчва със съдействието на Фондация и Хотел Бистра и Галина. Пушите ли трева? Кой е наркоман? Лекарското мнение? Вижте, неформални срещи. Елмас и стъкло. Не, не е БТР. Микрофонът е ваш. Час. Метелите. Що е то? Татуировките. Мания. Гледайте. Неформално. Какво всъщност е лъжата? Бягство от действителността, изопачена истина, временно спасение, начин за постигане на цел, слабост, лъжата към другия или лъжата към себе си, голямата или малката лъжа, тази, дето ни спасява, или другата, дето ни убива. Дръпнеш ли веднъж, разплитат се безброя лъжи, докато се стигне до горчивата истина. Отчаиващо силна депресия властваше над мен. Не можех да се противопоставя. Лежи часове наред с празен поглед. Чувствам се смачкана, обезличена и унищожена. Нищо повече няма значение. Това продължава вече толкова дълго. Пропиляно време без спомени. После реших да излъжа себе си, да избягам от нищото. Посегнах към морфина. Само няколко месеца. Ампулата, спринцовката, бодване за миг. Гуменото мъркоче пада на земята. Сядам, отпускам се и няма болка, няма мъка. Леко, празно, удоволствие не, блаженство. Разтапям се, политам. Щастлива съм. От какво? Защо? Не зная. И не искам да зная. После идва сънят. Това състояние, в което не трябва да мисля. Не страдам, не помня. Опиянение, спасение, лъжа за кратко, защото след нея започва адът. Студкът в морга, всяка клетка трепери сама за себе си. Всяко косъмче настръхва болезнено и противно. А малко след това идват топлите вълни. Една след друга, мъчителни и тежки. Гадна пот покрива кожата и лепне. Пак студ, треперя, горещо ми е, пот на сън. Един разцентрован организъм, който постепенно изпада безпокойство и тревога. Започват болки в ставите, нещо върти и чувърка вътре в тях. Забива се силно, по-силно, още, още. Сърцето блъска в гърдите. Иска да ги пръсне. Иска да излее всичката си отрова, да залее целия свят. И няма край. Няма спасение без следващата ампула, без принцовката, без мъркучето. Така се завъртях в порочния кръг на бялата магия. Или бях другирана, или мислех как да набавя наркотика, за да не страдам. Докато изгубих мярката и се събудих в болничното легло. Разпространените легални наркотици днес са алкохола и никотина, но тъй като те не се преследват от закона и сякаш не се смятат за толкова опасни. То по принцип всичко има отрицателно въздействие в живота. Между другото, цигарите са толкова вредни, колкото и тревата. Дръпаме, защото става по-весело.
това е нещо като въпроса, нали, защо пиете или... Но... Да, например, ме е много странно, защо около цигарите, те са разрешени, това също е един вид наркотик. Е това е социалният наркотик. Ако говорим за нелегалните наркотици, най-разпространените от тях, това са марихуаната, в по-малка степен кокаина, но също така в последно време голям бум има хероина, а също и таблетките екстаси. Първият път беше в лятото на 7 клас, като завърших. И така, нали, си пуша. И моята първа цигара как беше преди 3 години, значи аз съм била 8 клас. Един човек никога няма представа за нещо, което не е бил досег до него. Има фактически различни имена, зависи от... Много зависи от това, от... нали формата на цигарите, на някои се вика солетки, бухалки... Нали... Да, всякакви майтап има там, да ги наричаш. Нали, той... Та с терминология с цяло да се... Нали, с цяло да се прикричи за какво става дума, когато има хора, които нали, трябва да чуват. Трябва да разбера какво се прави. Иначе всички му викат джонт там горе. Това фактически на английски за марихуана, нали, английската дума за марихуана. Даже може да се намери в речниците има отзади в приложенията. Въздействието на наркотичните вещества върху организма е различно и зависи от много фактори. На първо място това е вида на дрогата, на второ място това е количеството, в което тя постъпва в организма, като то е много различно. В смисъл такъв, че дори когато се купува една и съща доза, процентното съдържание на действителната дрога в това пакетче или в тази доза може да бъде различно. Това, което пушим ни, това е индийски коноп. И, нали, тук специално много няма, не е известно какво пуши, защото нали, пазара не е... Ограничен. Да, не е толкова развити. Пушиш каквото намериш, нали, гледаш да е добро само. Нали, да не си даваш парите за това, което расте зад блока. Пласьорите размесват дрогата с различни видове други субстанции и най-често комбинирането с слабителни или други прахове, с талки и така нататък, в някой случай може да се окаже дори много опасно за здравето. Не, че съм пристрастена, но когато установя, че вече нямам нужда от него, че едва ли не вече съм пораснала, ще спра. Те смятат, че джойнта това е първата крачка, започнеш да вземаш твърд наркотик, но не е така, че ако решиш, че не искаш да го вземаш, просто няма да го вземаш. Можеш да останеш така с година само. Това не влияе на волята ти. Да, това не. Всичко се зависи от тебе. Психическото влияние или психическата зависимост, това е термина, който се използва, означава непрекъснат стремеж и желание за употребата на това вещество, на тази дрога. А вече при наличие на физическа зависимост, реакциите на организма, когато липсва дрогата в организма, са най-различни. И ако не постъпи в определено време в организма, той изпада в много тежко състояние, за което се лежи в болница. Винаги съществува опасност, но когато човек успее да нали, знае какво иска и дозира нещата, които получава и които взима от живота, тогава нали, тази опасност е много минимална. Това е личен избор. За съжаление, реакцията на нашето общество е много първосигнална. Когато обществото разбере, че някой приема наркотици, обикновената реакция е този човек да бъде отхвърлен, да бъде забравен и да изчезне някакси от поле зрението. Естествено има един страх да им кажеш в лицето, нали, страх от тяхната реакция. Еми, просто всички ни смятат за наркомани. Е, така бъдеш си и ти казват, е дрога или е наркоманът. Попаднал и... Попаднал, е така, аз не се смятам за попаднал. И вече няма шанс за спасение. Никога не бива да забравяме, че всеки от нас би могъл да попадне по някаква причина в този кръг. Било то като директен консуматор, било то като пласьор или било просто като родител или баба и дядо на съответно дете или внуче, което попада в този кръг. Затова както бихме искали да се отнесат към нас, така би трябвало и ние да се отнесаме към тези членове на обществото.
Аз съм Люба. Аз съм Майя. Аз съм Ирена. Аз съм Ренета. Аз съм Свилен. Аз съм Мина. Аз съм Ирена. Аз съм Марин. Аз съм Мина. Аз съм Ренета. Аз съм Майя. Там, на хълма, в лъчисти небеса, рубинената кула издигаше снага. Там отдавна живела сама жестока, но прекрасна, красивата жена. Нощи в мрака, в плена самота, аз чакам да я видя, но не чака тя. Но не чака тя. О-о-о, а достатъчно било. О-о-о, като е у нас и стъкло. О-о-о, да застане тя, за да я видя аз. Тя със своя странен поглед е могла да превръща хора в вещи със сърца. И ето, аз съм тук в рубинената кула, превърнат съм на пух кристално огледало, ветро под нос тъкло. О-о-о, достатъчно било. О-о-о, тя, за да я видя аз. Без да мога, обич да получа, аз живея като ти за без стиле. И навярно няма да сполучиш ти мое сърце. Аз съм Марин. Аз съм Ренета. Аз съм Свилен. Аз съм Мина. Аз съм Петя. Люба. Аз съм Майя. Аз съм Николина. Аз съм Чигев. Ето е. Помните ли си какво ви попитахме преди месец? Как се нарича героят на Уолт Дисни, който трябва да се пребори с едноките циклопи, с опашатите медузи и да попречи на Хадес да завладее света? Нека отново да видим наградите, за които близо месец се борихте. Ние се прехвърляме в студиото, за да изтеглим на живо имената на печелившите. Не се мотайте по улиците! Спечелете си игра от фирма Марти Стил. Фирма Марти Стил. Любимото развлечение вкъщи. Касетата на дует Мания е осигурена от музикален магазин Алфатон. Магазин Алфатон, улица Николаевска, 23. Бъдете предпазливи и използвайте презервативи. Презервативи. Аптека Петрова, улица Олимпи Панов, номер 17. Загадка, загадка, загадка. Новият ни въпрос към вас е: видеоиграта Star Wars Masters е двубой, стратегия или симулатор? Нека да видим новите награди, за които ще се борите. Моля, видео! Не се мотайте по улиците! Спечелете си игра от фирма Марти Стил. Фирма Марти Стил. Любимото развлечение вкъщи. Панталони за тинейджърки и не само за тях. Рене. Свободният стил. Крафт Якоб Сушърт.
Шоколадови изкушения за всички. Разнос и доставка от дистрибутора на фирмата Едноличен търговец Мирослава Валентинова. Касетата на група Up Down е осигурена от музикален магазин Alpha Tone. Писмата с верните ви отговори очакваме на познатия адрес. Регионален телевизионен център Русе. Улица Цари Брод, номер 6. За неформално. Отново сме заедно, аз съм Деси и сигурно горите от нетърпение да узнаете какво сме ви подготвили днес. Ще имаме контролна среща с една позачезнала от полезрението ни и отдала се на зимен сън персона, но част от нашето общество. Този път на гости са ни металите. Младежи, силно различаващи се от останалите по външен вид и музикални предпочитания. Той е дългокос мъжага и си пада по горещите гаджета. Тя. Отрича образа на беззащитната жена, заглежда се по лоши момчета с характер на необяснен мустанг. Те носят в себе си мощта и енергията на метала и живеят скоростния ритъм на дяволския саунд. За тях всичко започва и свършва с музиката. Според някои хора, тези шумни и диви крясъци са за сексуално незадоволените и комплексарите. Нека да видим какво мислят самите метали. Едва ли това е така? Според мен виковете и крясъци са форма на освобождаване на някаква натрупана енергия, негативна може би, която е следствие от проблемите в ежедневието и обикновения живот на всеки човек. Ние не сме нито сексуално незадоволени, нито комплексари. Аз съм почнал с тази музика много преди да съм почнал да си мисля за секс и че сексуалното задоволяване няма нищо общо относно музиката. Относно комплексирането, просто погледнете ни външния вид и това е. А какво носи тази музика? И това е начин за разпускане, за да покажеш себе си, да протестираш. Музиката е предимно форма на идеите ми, но това е сила, много голяма сила. За мен самата музика е начин на живот. Много малко време от денонощието, в което съм буден, прекарвам без да слушам музика. Фестивалът Monsters of Rock е несъмнено най-важното събитие в метал календара. Естествено, такова събитие не отминава без Туро Пого. Не знаете какво е това? Точно в този момент ви се отдава възможност да разберете. Погото е творчески подход към танца и определено е нещо по-различно и разнообразно от салонните забави. Околните не могат да оценят колко свещено е то за металите. Влизат в него, блъскат се и клатят глава. В най-добрия случай приключват с синини и една-две болешки. И все пак това е едно от несравнимите приключения, обогатяващо живота им. Любителите на силните усещания адски много се кефят и на стейдж дайвинга. Звучи сложно, но ви уверявам, че е лесно приложимо. Ако сте любопитни да научите нещо повече, гледайте следващото неформално. Здравейте, маняци! Отново съм аз, Боби, и този път съм си поставила важната мисия да ви разкрия още един повод на консервативните възрастни да мърморят по адрес на днешната луда младеж. Ако сте чешити, особняци, бунтарчета или просто авангардни натури, се настанете удобно пред телевизора и задейте дъх, защото
Следва да видите нещо, което малцина от вас имат смелостта и фантазията да направят. Татуировка. Един наистина оригинален начин да привлечете вниманието на околните и да си спечелите неодобрението на конвенционалните и праволинейни хора от вашето обкръжение. За тях, вероятно, тази пикантерика е временно модно явление, хич или безвкусно драскане по кожата. Нищо подобно обаче дръзко заявяват майсторите на този вид изкуство. Защо най-често клиентите ви си правят татуировка? Ами, някои от клиентите ми са подтикнати да си направят татуировка от мисълта за групова или етническа принадлежност, други от модата на улицата, а трети си правят просто за собствено самочувствие, но по-голямата част от тях смятат, че татуировката е символ и изразява свобода и индивидуалност. У някои хора татуировката предизвиква асоциация с затвор или казармата, където най-често се наблюдават изцепките на самоделни майстори. Е да, но татуировките не са това, което бяха. Днес в тях има стил и умение. И чрез тези малки нестандартни рисунчици можете да се освободите от всички задръжки, да реализирате дори и най-изчанчените си идеи. Стига да знаете каква отговорност поемате. Може ли по някакъв начин да се заличи вече направена татуировка? Да, клиента може да си махне татуировката след време, ако иска. Има няколко варианта за махане на татуировки. Един от методите това е чрез експандер, другия метод е чрез пластична операция, третия метод, който е най-ефективен и ефикасен, това е чрез лазерни процедури. Той е най-ефективен, защото не остават видими и странични последствия върху кожата, просто се изчиства напълно. Какво представлява временната татуировка? Това, което повечето хора смятат за временна татуировка, е най-обикновено рисуване върху самата кожа. Има няколко варианта за временни татуировки. Едните са чрез лепенки, които се задържат не повече от 2 или 3 дни. Втория вариант е чрез специални козметични бои, които се нанасят върху кожата. Те са малко по-трайни, издържат някъде около седмица. И третия най-трайният вариант, това е пигментация чрез индийска кана хена, който се задържа може би от месец и половина до 2. Ако сте застраховани срещу екшън, стил беглеца от страна на родители, ако сте от хората с по-разкрепостено самостоятелно мислене или нестандартно собствено мнение, тогава спокойно можете да се украсите с каквато татуировка си пожелаете. Малка или голяма, цветна или черно-бяла, тя със сигурност ще внесе настроение и емоции във вашето ежедневие. Неформално ли е? Неформално. Хареса ли ви това, което видяхте? Очакваме писмата ви на нашия адрес. Участвайте и вие с вашите идеи. Чао! Чао, чао, чао. Чао, чао, чао. Ай, чао. Thank you.